мир в душите и радост в сърцата. Уважаеми родители, в светлата седмица след Възкресение Христово, утре ще отбележим светъл за училището празник, посветен на нашия патрон Георги Бенковски. Вече 51 години училището се доказва като една от най-авторитетните образователни институции в града. Място, откъдето започват мечтите, талантите, изявите, призванието, признанието и славата. И докато ни има нас, учители и ученици, Бенковски няма да бъде забравен и неговата хвърковата чета ще препуска в нашите сърца. Със сигурност тя е в сърцата и на нашите малки актьори, ученици от 4 А, Б, В и Г класове, които в продължение на повече от месец съвместно с госпожа Маргарита Пешева и госпожица Михайла Ринкова са подготвили празнична изненада за вас и нямат търпение да я споделят с вас. За първа година в дните на отворените врати празникът искаме да го споделим и с вас, драги родители. Тази е втората ни празнична вечер, а утре в 10 часа, надявам се, че и времето ще бъде с нас, на двора училището ще празнува своя 51 години история и съм убедена, че и след нас достойни наследници на Георги Бенковски, а ние не се и съмняваме, че са такива, вие след малко ще се уверите, ще продължат да пишат неговата история с най-достойни дела. Аз си пожелавам емоционална и споделена празнична вечер. Насладете се на нашата вечер. България. Звуци сладки, съдбоносни, име свято като Бог, силата на древност носи, от алтара си висок. Те България обичам, мъко моя, мой живот, и пред тебе коленича, мой страдан скъп народ. Името до болка сричам, то е химн на красота, българин ще се наричам и в живота, и в смъртта. 20 април, една обикновена дата, ден обикновен и пъстър и суетен, но в този ден напира, по-сгъстен, по-остър, вятърът на вековете. Историята помни много, помни жестокостта в миналото, помни саможертвите и битките, помни храбростта и силния дух на онези, що проливаха кръвта си в името на нашето отечество. Помни и само тя знае истината. А истината е някъде там. Аспарух, Крум, Омуртаг, Борис, Симеон, Иван Асен, патриарх Евтимий и много други велики и незабравими българи. През 1396 година черна сянка пада над България. Робство! 5 века сън и покорство. 5 века една звуковна песен приспива народа и всичко друго заблъква. 5 века обаче един народ оцелява, защото има българска памет, вяра и единство. Тия бунтовници бяха луди глави и нахранимайковци. Да, но те бяха честни и непорочни като ангели. Идеални, каквито България едва ли ще роди вече. Най-горещите борци и защитници на нашето отечество са били най-горделиви богаташи на дути учени, а обикновени хора, наши братя. Достатъчно ще бъде да ви напомня само имената на Бенковски, Левски, Ботев, Кабешков. Те и никой и други умиха лицето на България и защитиха нашата опозорена слава. Те направиха така, че да се чуе името българин по 4-те края на света. Те стъпиха на всичко своя частно, гордо и неустрашимо, издигнаха глава против силния тиранин. Те
несъкрушим характер и обичаха горещо своето отечество. Нека тия наши светила ни служат за пример. Напред, братя, напред! Без свобода няма живот! Българският революционен централен комитет има за цел да освободи България чрез революция, морал и с оръжие. Позволяват се всякакви средства, за да бъде изпълнена тая цел. Пропаганда, печат, оръжие, огън, смърт. Ние, българите, желаем да живеем с всички наши съседи в мир. Ние желаем тая земя, която е населена с българи, да се управлява български. Нека всяка народност, както и всеки човек, да опази своята свобода и да се управлява по своята собствена воля. Ние не желаем чуждото, но не желаем да дадем другиму и своето. Ние желаем за себе си свобода народна, свобода лична и свобода религиозна. С една дума, свобода човешка. Войводите трябва най-после да вдигнат народните вариации и да провъзгласят народната свобода. Мили народе български! Захвана се година 1876-та. Настъпи пролетта. Ех, че пролет ли беше тая година? Минаването на четите през Дунава, първото купване на пушката. Бесилките на Митхар Паша, заточенията на хора развълнуваха младите умове. Oh God.
сабята си и извика колкото му е силата. Тук ли сте, братя? Елате! Ако не е на помощ, то поне да се простим за последен път. Аз отивам. Братя, около 3 месеца се изминават вече, откакто аз ви дойдох на гости, от когато се запознахме един с друг. Тежки времена бяха тогава, братя. Аз искам да ми отговорите направо. Искате ли вие бунт или желаете да останете при султана? Бунт! Бунт! И султана желаем ние! Който иска да върви с мене и да изпълнява всичките ми заповеди, то нека се извади ножа. Те бяха готови на всичко, което той им кажеше. Бенковски се удряше в гърдите, пламък и огън фършаха от очите му. Братя, земята, която ние тъпчем, е напоена с невинна българска кръв, пробрана от нашите петвековни душмани. И този ден дойде, 3 часа там вече, откако прицна гърмат пушките. Въстанието е вдигнато. Писмо носим от Каблешко, подписано с кръв. Скоро дайте писмото. Всички викаха в един глас и всеки си потягаше ръката да го грабне. То попадна в ръката на Волов, но той не можа да го разпечати, защото ръцете му се разтрепериха. Съдържанието на това писмо, което най-после Бенковски прочете в мисъл глас, гласеше следното. Братя, вчера пристигна в село Неджеп ага от Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мен. Като бях известен за вашето решение, само от Поборешкото събрание повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме. Сега, като ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени от текът на църковните камбани и юнаците се целуват един друг по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище, Копривщица, 20 април 1876. Мили братя българи, дойде вече време ние да се освободим. Ставайте, братя, на оранже, мало и голямо за нашата мила свобода и независимост. Заклевам се, че ще пролея кръвта си за милото си отечество България, че ще бъда верен на другарите си до гроба. Заклевам се, че за освобождението на отечеството ми България ще жертвам всичко, което притежавам и най-после живота си. Заклевам се във всемогъщия Бог, ако пристъпя клетвата си, да бъда проклет от целия български народ! Заклевам се да взема участие в народното въстание и да се бия до последни сили за освобождението на моята България. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, както на небето, така и на земя. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на длъжниците си. Не ни въведи в изкушение, но ни изглади от лукавия. Дай свобода на България. Амин! Амин! О, българино, покажи, че живееш и ти. Покажи как знаеш да цениш скъпата свобода. Чрез днешното въстание ти ще добиеш свобода с бой и със собствена си кръв. От днес в името на българския народ ние обявяваме пред целия свят, че желаеме или свобода, или смърт на цялото население. Напред, братя, правдата е с нас. Свобода или смърт? На оръжие! На оръжие! Свобода или смърт? Thank you.
пищовкам за птиетата. Изправи край въстаници за своите. Изправи мисли за пустите, които се вдигна на праха. Хората се увеличаваха. Млади момци, накичени с здравец и въоръжени, идваха от всяка страна. Камбаните не мърхваха, песни патриотични задушаваха въздуха. Огънят вече пламна в панагюрище. Да нападнем Стрелча, да се отправим към Пазарджик. Да живее България! Да живеят апостолите! Да живеят юнаците! Това бяха думите, с които свърши 20 април. А Бенковски, той развяваше голямото панагюрско знаме. То показваше, че тук се намира върховният глава на страната. Вековното турско иго е свалено за винаги.